Здравейте, аз съм Надя и съм преподавател по английски. Помагам ти да учиш бързо и лесно, от това да гледаш филми без субтитри, до това да вземеш матурите или изпита Кембридж. Да започваме! Здравейте, аз се казвам Надя Михайлова и съм преподавател по английски язик. Реших да запиша поредица от видеа, които да са подходящи за тези, които тепърва правят първите си стъпки в изучаването на английски язик. Първото видео е свързано с неопределителния член. Това са най-елементарните такива поставяне на основи на английския език. Нека да започваме. The title of our lesson would be Indefinite Article. Заглавието на нашия урок е неопределителният член. Неопределителният член в английски бива в два варианта, a и an. И те се използват винаги с броими съществителни в единствено число, защото a и an означава едно. Okay. We use them with nouns, countable nouns in singular. Използваме ги с броими съществителни в единствено число и сега тук можете да си запишете. SG е съкръщение, което много често ще използваме. То е съкръщение от singular, единствено число. И другото съкръщение, което много често ще използваме е PL. It stands for plural. Това е съкръщението на plural или множествено число. Countable е броим на английски. Countable, броим, с броими съществителни в единствено число. Защото в английски има броими и неброими съществителни, но това е тема на друг урок. Сега няма да се занимаваме с него. Значи броимите са така, това е броим. Countable означава броим. Броим. Така, значи използваме ги с броими съществителни, които са в единствено число. Те се поставят пред съществителното, не е като на български неопределителни член да стои отзад, ученичка на английски, неопределителни член стои пред съществителното, или пред фразата, в която участва съществително. It's called a noun phrase. Нарича се фраза, в която участва съществителното. Така, сега, кога използваме a и кога an? Слагаме an пред гласни. We put an in front of vowels. Слагаме an пред гласни. Сега, можете да си запишете vowel. Vowel означава гласна. И да кажем, кои са гласните в английския език. Vowel, гласна. Така, кои са гласните в английския език? Те са само 5. A, E, O, U, I. Това са гласните в английския. Значи, n поставяме пред съществителни броими в единствено число, които започват с гласна. Например, an apple. Ето, apple започва с гласна, затова отпред слагам an. An umbrella. Чадър. Umbrella започва с U, която е гласна и се чете като гласна, произнася се и затова записваме отпред an. An ice cream. Ice cream е дума, която може да е броима или не броима, тук е един сладолед. Започва с I, гласна, затова слагам отпред an. Okay, and we put a in front of consonants. Слагаме пред съгласни, като всички останали са съгласни. Y и W са полугласни, те имат съвсем различен статут, така че пред съгласни, които са всички останали, слагаме Например, a boy, a toy, момче, играчка и така нататък. Пак казвам, че съществителните са в единствено число, защото означават едно. Сега, какво се случва,
Когато пред съществителното има друга дума, какво се случва тогава? Какво се случва тогава? Например, пред Apple имаме друга дума. Nice. Сега казваме, че се поставят пред съществителни, но фразата може да е разширена, т.е. пред съществителното може да има прилагателно, едно или две, без значение. Дали пишем alien, зависи от думата, пред която непосредствено го поставяме. В този случай ще поставим alien пред nice. Nice обаче започва с съгласна и затова ще трябва да запиша a nice apple. Една хубава ябълка. Отново повтарям, когато пред съществителното има прилагателно, едно, две, три, без значение. Дали пишем alien, отива пред първото прилагателно. В нашия случай имаме само едно. И дали пишем alien, зависи от буквата, с която започва прилагателно. Или думата, пред която непосредствено поставяме неопределителния член. Така, в същия ред на мисли, ако имаме само orange, портокал, трябва да сложа an, orange. Така. Но ако имаме словосъчетанието Spanish orange, Spanish вече започва с съгласна и за това трябва отпред да сложа a nice Spanish orange. Ето ви, даже с две прилагателни към съществителното. Надявам се да е ясно. Така, хайде сега да видим някои изключения от това правило. Някои изключения. Така, първото изключение е дума като university. И отдолу да кажем umbrella. University и umbrella започват с гласен звук, но те се произнасят с гласен и съгласен. Например, umbrella, е гласен звук, затова пишем an umbrella. University обаче започва с U. University и затова слагам отпред A. Тоест не е достатъчно само да гледате дали започва с гласен и съгласен, а трябва да отчетете и това, този сам по себе си гласен звук, как се произнася. Същото нещо е с hour. На английски H е съгласен звук, знаете, само че в думата hour, която означава час, H не се произнася. Silent H. В английски е пълно с неми букви, или това са букви, които не се произнасят. По-нататък ще имаме специален такъв урок за немите букви. Hour, Silent H. Няма H, то не се чете. И затова отпред започваме с ауа, с гласна, и затова слагам отпред ън. Hour. Ето така вече. Окей. MP3 player. Звук звук М, сам по себе си е съгласна. Но когато имаме самата буква, буквата е М, т.е. започва с гласен звук. An MP3 player. An MP3 player. Окей. И сега за какво използваме A и An? We put on in front of jobs or occupations. In front of jobs, occupation. Job, професия, occupation е занимание. We put on in front of jobs or occupation. I'm going to give you an example. E.g. is the contraction for example. And the example would be I'm a doctor. I am a doctor. I'm a doctor. I am a doctor. You are a student. Вие сте, ти си ученик в този случай, защото ако вие сте ученици, трябва да бъде you are a student. Ти си ученик. Тъй като you може да означава и ти, и вие, в зависимост от контекста. Добре. Така, и още нещо за какво го използваме. Използваме го, когато въвеждаме информация за първи път, която е непозната на слушателя. When we introduce something
for the first time. Когато въвеждаме нещо за първи път. I have a house. Имам къща. I have a cat. I have a dog. Имам куче, котка. But if you continue talking about them, you need to use the. Но ако продължите да говорите за тези неща, те вече са въведени, не са нови и ще трябва да използваме определителния член the. Това ще е темата на следващото ни видео. Така, хайде да разгледаме, затова се използват a и an. Хайде да разгледаме малко упражнения. An orange, because orange starts with a vowel. Един портокал. An orange, защото orange започва с гласна. Flag, we need to put a, because flag starts with F, it's a consonant. Flag започва с съгласна, затова пред него слагаме a. Dog, a dog, едно куче. Dog започва с съгласна. Elephant, swan, an elephant, един слон. Umbrella започва с гласна и се произнася с гласна. Слагам an, чадър. Clown, a clown, един клоун. Слагам a, защото започва с си, което е съгласна. Butterfly, пеперуда. A butterfly, butterfly започва с съгласен. Ice cream започва с I, което е гласен и слагам an. Ами, това е всичко от днешното видео. Ако ви е харесало, може да ме последвате в Facebook, TikTok, може да го харесате и да се абонирате за канала за още полезни видеа. В коментар ще сложа линк с упражнения за неопределителния член, които може да си направите и проверите сами. Така че това също е много полезно. Ами, добре, благодаря ви за днешния урок. В коментар можете да сложите своето мнение за него, дали ви е харесал, да се говори ли на български или само на английски, кое е по-подходящо и кое е по-удобно за вас и по-разбираемо, разбира се. Така че всяка една обратна връзка би била полезна за мен. Благодаря ви, довиждане, до нови срещи. Bye, see you!